И здравейте, аз съм Девид и това е втория епизод на Minecraft Survivor. Както ви казах, ще почваме да изравняваме, правим си къща, мина и така. Още не е станал ден, не съм правил нищо. Айрон ще се пече. Както казвам пак, ще бъде всичко по 15 минути ще бъдат епизодите. Ой, нещо ми заби, какво стана, бе? Ой, бре! Така, ела ми тук, ела. Ела да ти взема аз бронята. Що ми заби така, бе, Мале, как ми забива? Само си я сложа. Хора, ще се върна като оправят този лак. И тук съм. Само като си сложих бронята, вижте как изглежда. Чакайте само. Секунда. Очите ми не се вижда. Добре, оправих лага. Не стига дървото за айрона. Така. Я да видим как е времето. Мали, колко зомбита, не ми се живее. Готово, запуших се. Имам си торч, всичко окей. Така. От тук направо ще почна още сега си правя мината, понеже да не губим време. Правя си още една кирка и започвам от тук. Вярно, тук копах това. Айрона. Така. 2, 3. Трябва да си направя торчхак. То нямам. Айрона. Стига да е. Така. И така. Добре, само трябва да изчакаме малко. То първието е готово. Така. И това е готово. И така. Взя то айрон. Дано се опече с едно дърво. Взимаме факлите и слизаме. Така. Айде. И да се надяваме, че ще открием мина, в която да има хубави руди. Това е бати гадния чукъл. Продължаваме насам. Само тук. Така. Слизаме се по-надолу, не знам на кое ниво съм, от телефон за жалост не може да се гледа. Аз съм с най-новата версия на Minecraft, която излезе преди седмица сигурно. 15.6 или 7 беше, не знам. Да, 15.6. 15.6. За сега ще снимам от телефона. По-късно може да почна една поредица и от компютъра. И така, също от компютъра към другите епизоди ще играя на минигеймс. И така. Това с колко камък събрах? 53. Това е за сега съм добре.
Само трябва да направя така, че да не си бие главата в този камък умрел. Сега почваме па да копаем от това. Тук се... стига, бе. Такова дали ще стане? Не, само с клечки. Бати гадното. И ще имам 8. Навънка стана ли ден? Тук по слънцето изгрява. Ке, много зомите, бе. Аре, аз го убия това. Ей! О, да не се занимавам. И като си направя рансета, ще почна да снимам с едно момче. Сега сме... Кой сме, бе? Че не знам кой сме. То не пише ли тук някъде? Не. Сега май сме четвъртък. В събота ще снимаме момче. И направо става броя, на която съм за сега, ще му я дам. И ще му направим на него един сет. Аз какво щях да правя сега? Да. Първо за дърво. После си опека айрана, правя си лопата и почвам да изравнявам за къщата, която ви казах в миналия епизод. Айде. Крава. Сега ще убием. Тя май нищо не ми даде. Да. Бати. Опа. Малко гладнях. Опа. Даже честно ви кажа, още този епизод щях да снимам с това момче, но нали ви казах, че в събота ще снимаме, понеже той не си е тук и ми каза, че чак в събота ще си дойде. И за това. Сега правим си една лопата и почваме да изравнява. Тук да пекна това така. Лопатата и отиваме горе. Всъщност къщата ми ще бъде ето тук е така, навътре. И виех още една крава. Още две. След малко ще ги убия. Като посъбера малко дърт. Къщата ми няма да бъде много голяма, но пак. Аз имам идея за къщата, която ще правя. Ще съм я правил сигурно 6 пъти тази къща, за която сега нали ще правя. Но още малко ще бъде по-голяма. Ей толкова. Тази ми даде пържоли. Добре, не бягай. Айде. Даже мога и от кожа да си направя броня, ама няма. Така. Сега ми трябва дърво да... 1, 2, 3, 4. Това да си го взема. Така идва точно 1, 2, 3, 4. Това ще го свия тук обаче. Аз ще взема целия. Има ли още? Да, е там. Аз е там, тук ще го сложа. По-добре ма спълнало до Sugar Games, да може да... Взимам, после да си направим enchanting table и така. 2, 3, 4. И баш пено няма ми стигне. 2, 3. И четвъртото го няма. Ябълка.
Опа. Извинете. Паяк и кол. Торчове. Кол е най-срещаната руда. И е най-много разпространена. Къде си оставих меча? Да. То тук няма никаква мина надолу. Добре, да си знам аз. Я да се спалвам. Охо, има. Ма няма хода. Сега имам друга работа. Още 5 минутки ще е епизода. Понеже вече 11 минаха. И ще го спираме. Като гледам, няма баш втория епизод да завърши къщата. Но... така. Айде. Сега трябва да го преработим това дърво. Тук дърво. Една двойна врата. Охо, тук трябва да го направя. Опа, това да го измък. И тук ще продължава натам и ще води до мината. Аз ще го затворя това място. Сега тук. Хъбъчето. Не, това е много голямо. Е това. Какво вика? Направо ще се върна, когато съм понаправил повечето от къщата. И здравейте, аз пак съм тук. За сега съм направил толкова. Почти първия епизода и също стана нощ, когато спрях на пауза. Затова малко ще поиграем така, може би до сутринта и ще спирам епизода. Така че... има малко време. Осветих. Насам натам, направих си втора печка и вижте какво съм събрал. Тук е това, имам още ябълка. Не, тия стъкла, да, няма ми трябват. Не, това ще го остава. Така и така. Готово. Подреден ми е инвентара, тук мината. И къщата е почти първият етаж е готов. Опа. Това беше... Опа, чакай малко си мъкна. Това беше от мен. Дано ви е харесало. Абонирайте се, лайквайте. И... това беше от мен. Чао.